Здравейте хора, аз съм Крако, а днеска с Спартак БГ ще звъним на хората, които са пуснали обява в OLX BG. Не ли така, не? Да, да. Чакай, аз пък говоря на телефона, как да е. Така, нека намерим нещо интересно, ако ви хареса, може да такова сто. Да правим още такива, значи 089, чакай звъним на това, 6503, опа, какво направих? Бати клавиатурата има 032 34. Чакай, сега звъним. Дигай, келеш. Здравейте, обаждам се по случай обявата ви за настолен компютър Acer Aspire M3985 в OLX BG. Да. Цената е доста добра, но възможно ли да намалите с 10 лева? Ми, да, 10 лева не са проблем, покрепа. Вие как се казвате? Владимир. Имате ли YouTube канал? Какво? Имате ли YouTube канал? Да. Познавате ли Крок 53? Кой? Крок 53. Не. Е, няма какво тогава, чао. Абе, има YouTube канал, но не може да знае, че и как. Ела така, гелеш. Та, кажеш нещо хората, ще мислят, че сега... Та няма. А пък без тебе, няма гледат клипа. Кажеш нещо е. Айде, говори на това фанар. И сега ще го даря. Ей, куче ще търчу. Така, спа... А, дай, дай, и разваляш клипа. Така, 089, ама на кого ще дадем сега. Аре, кажи нещо сега сега. Аре, кажи нещо, е. Брат, сега сега. Нов голям кухненски. Кухненски. Ъгъл памперс. Памперс. Те си не са на 089, с Спартака и на Глобо. Така я, нещо по-интересно, ли ще излезе някой рефлешни? Реф... Айде, чао, тръгам, не шугам са. Рамка за спускане. Добре. Изкопане на повре... Аха, детска количка. Ихи, то за толкова спухва да си купувам за компютъра. Те спък са 087. Защо си на Глобо? Карт, детска количка. Кстати, тя скъп неща така е. Бах, хората и той на 088. Добре. Страхотно. На телефона 90 струва, да. Сега ще го купим. А, напиши тъпата парола на скрина. Да, страхотна парола. Паролата на Спартак Веги на скрина Манояка. 608 488. О, забравя да направя на 0, да сложа на 0. Така. Но, не, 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 бахте да бе телефон, 08, 9, 5, 6, 0, 8, 4, 8, 8. Набираме. Тя ще ме хвана за копирайтото и нещо. Иван Долна GT. Ехи, сколко си ми направи? Добър ден, обаждам се по случай обявата ви в OLX BG за HTC Desire X телефон. Да. Той е за 90 лева. Искам да попитам от кой град сте? От Петрич. От къде? От Петрич. Какво? Петрич, Петрич. Аха. На колко километра е това от Шумен? От Шумен доста. Над 400. Аха. Значи искам да питам от колко време имате този телефон? Еми около година. Хубав ли? Смисъл снимки не видяхте ли снимки? Еми да, изглежда хубав. Само да питам, имате ли порно в телефона безплатно, който на телефона едва ли с порно или голи снимки някакви? Не. Еми, може да си имате майка ти, майка си и да го купя така. Може да, ще ви изпратя. Добре. Ай, чао! Thank you.
Да и помага. Може, ка, може.